Какво ден продължава, уважаеми зрители? Тежки скандали в парламента около избора на подуправител на здравната каса. Почти се стигна до физически сблъсък между Кирил Петков и Делян Певски, които шумно се скараха на първия ред в пленарната зала. Да видим обобщението и влизаме в темата тук в студиото. Депутатите приеха като извънредна точка избора на подуправител на здравната каса. Това даде тласък на нов скандал. Единственият кандидат беше предложеният от ГЕРБ Момчил Мавров. От ППДБ заявиха, че няма да го подкрепят, защото имало проверка на ДАНС за дейността му. Докато се водеха дебатите, Кирил Петков и Делян Пеевски влязоха в открит конфликт. Десислава Атанасова се опита да ги успокои, но безуспешно. А Корнелия Нинова видя повод за нови критики. През цялото време повтаряме, че се събрахте, за да разпределяте порциите на властта. Такива думи и такива взаимни обвинения между Пеевски и Петков, че просто това не може да продължава като управление на държавата. Какво си казаха на висок тон Кирил Петков и Делян Пеевски, микрофоните в залата не успяха да уловят ясно. Аз никога не съм бил човек, който разказва частни разговори. При последвалото гласуване единствено ГЕРБ и ДПС подкрепиха Момчил Мавров. Гласовете му обаче стигнаха за избора му, въпреки несъгласието на ППДБ, защото много депутати не гласуваха. Седат, трима гласуват против, предполагам, че тук първия ред ръководството, отзаде всичките мишоци седат и не гласуват. Не гласуват. Колеги, моля ви. От гласуването не останаха доволни и ГЕРБ. Според Бойко Борисов Продължаваме промяната са нарушили предварителна договорка да подкрепят предложението. Аз имам договорка с Кирил Петков, Лена, Асен. Те бяха на тази среща, когато договорихме управител и подуправител. Защо ми е? Еми, беше там. Аз казвам кои са били. С мен беше тогава Деси Атанасова, Томислав Дончев. Така че нищо лошо не казвам, че е била. Но тя държеше лаптопа и четеше от него. Толкова. Въпреки поредното пропукване в сглобката, тя остава стабилна, смята Борисов. А Мавров, чийто избор протече на фона на скандали, коментира така. Аз съм доволен от оказаното ми доверие, но дали съм доволен, че съм избран по този начин, бих казал, че съм със смесени чувства, тъй като имаше доста дълъг дебат и доста неща си казаха в залата. И така, доктор Мими Виткова, бивш здравен министър е тук при мен. Здравейте, доктор Виткова. Здравейте. Няма да ви вкарвам в политическия разговор. Видяхме какво си казаха вчера в пленарната зала. Замислих се, че вече даже и на мен не ми е смешно, като чувам мишоци и какво ли не, като обръщение един към друг да имат народните представители. Викова и Крясци, част от разговорите не успяхме да чуем, поради липсата на озвучение и този тежък сблъсък между Певски и Петков. Обаче ми се иска да говорим за равносметката. Как така се оказахме в ситуация след години да има тежки скандали и за избора на подуправител на здравната каса? Доколко ключов е този пост? Борисов заявява, ние сме се разбрали, управителя за ППДБ, подуправителя за нас от ГЕРБ. Ми вижте, това, което вчера се случи, много тъжна история, да не кажа позорна, защото този тон, който наблюдавахме и начина на комуникация, се пренася в цялото общество, да не говоря как се оценява извън страната, защото това е видно за всички. На въпроса ви, защо точно по отношение ръководството на здравната каса се случват тези неща? Да разбера дали става въпрос пак за пари, не просто пари, а за много пари. И този пост е изключително ключов. Политиците за пореден път играят политическата си игра, за да трупат дивиденти пред избирателя или да упражняват политическото си его? Ами, само като си представим, че бюджета на здравната каса и на здравеопазването е третия по големина бюджет в държавата, след републикански и след бюджета на НОИ, съвсем логично е да се направи връзка, че скандалите текат именно за начина, по който ще се разпределят за пари. За това става дума, за съжаление. Аз така и не можах да разбера и въобще им се чудя, де се вика на акъла, защо беше включване на тази точка и то по извънредна точка в дневния ред? Толкова ли беше спешно точно вчера, когато всички са знаели, че има доклад на ДАНС и че всичките тези обвинения, които в пресата излязаха към господин Мавров, са непроверени до момента? Тоест, защо трябваше да поставят и него в това унизително положение, да се правят коментари и скандали в залата? Това за мен е неясно, тъй като
За една седмица би могло да се направи проверка на всичките тези сигнали и да се каже верни са и да се, направи, и да се приключи. Да, или не са верни, оклеветени и съответно да се търси отговорност и на този, който уронва престижа на един човек. Каква беше причината за тази спешност точно вчера да се случат тези сигнали? Имате ли обяснение, опасение, предположение, защо? Ами вижте, това е продължение на цялата комуникация и взаимоотношения, които са вътре в това управляващо мнозинство. Тоест нищо ново. Вие виждате, че ние просто се управляваме, България се управлява от скандал на скандал. Ние не видяхме разумна дискусия, задълбочена дискусия, по който и да е проблем. Всички проблеми се решават така, с договорки. За тебе управителя, за мен е подуправителя и всичко останало. Има ли място тук здравния министър? И не говоря персонално. Изобщо в такава ситуация не говоря за професор Хинков. В случая. Дали той е бил там или не е бил там, или не е взел отношение. Изобщо здравния министър, когато се избира ръководството на НЗОК, чисто и юридически, и експертно, има ли възможност да балансира тези взаимоотношения, за да се стигне до момент, в който спокойно да бъде гласувано ръководството на НЗОК? Юридически няма участие здравния министър, но иначе експертно би могъл да се включи. Ако наистина той е бил информиран за тези подозрения, за нарушения, би могъл да повлияе по някакъв начин, поне да не се вкарва тази точка в дневния ред, да се изчака. Това би могъл да направи, но пак казвам, доколко е бил запознат с възможната ексцесия. Да, не можем да го твърдим. Нито вие, нито аз го знаем, това така е. Ще го попитаме, обаче надявам се колегите, които са на терен и отразяват и здравните теми, да имат възможността да се срещнат с него много скоро и да зададат този въпрос. Сега, отхвърли се и бюджета на здравната каса. Премиера Денков се вбеси. Позволявам си така да определя неговото поведение. Каза, че буквално се застрашава здравето на хората с това бламиране на здравния бюджет, на парите за здраве за до година. ГЕРБ и ДПС не го подкрепиха този бюджет, защото настояват обществените поръчки за онколекарствата да останат в Здравното министерство, а не да отиват към Здравната каса. Това е едно условие, което те своеобразно поставиха. Днес този бюджет влиза на първо четене в пленарната зала вече. Подозирам, че темата ще продължи да се развива като политически изказвания. Какво обаче вие може да ни кажете експертно? Какъв е този ресурс от средства? Навярно е доста сериозен. С вас и говорихме преди да започнем, че това са най-скъпите всъщност лекарства и терапии. Така е. Много предположения могат да се правят. Първо, бюджета беше отхвърлен от две комисии. И от Здравната комисия, и от Бюджетната комисия, с различни аргументи. Да. Здравната комисия го отхвърли, затова защото в преходните заключителните разпоредби не се допуска разкриването на нови болници и на нови дейности. И защото те настояват онкомедикаментите и ваксините да се договарят и да се правят обществени поръчки от Министерството, не от Здравната каса. Тоест, докато Бюджетната комисия, там аргументите бяха, че няма никаква яснота за това увеличение, което не е никак малко 1,1 млрд. Какви реформи ще бъдат направени, с какво ще се подобри обслужването на населението и изобщо ситуацията в здравеопазването. Колкото до възраженията по отношение на медикаментите, да, 2,1 млрд. са средствата за лекарства. Като голяма част от тях са за онкомедикаменти. И затова преди така предаването ви припомних това, което преди повече от две години доктор Дечев публично изнесе, че тъй като... Като бив шеф на НЗОК, тъй като частните болници са освободени от обществени поръчки, той беше констатирал разлика в цените, по които Здравната каса плаща онкомедикаментите 7 пъти. Това са огромни средства, така че виждайки какво става с назначаването на управител на подуправител, с изземването, да речем, тъй като парите се плащат от касата и съвсем логично е оня, който плаща, да може и да договаря. Това е логично и нормално да е така. Но факта, че Здравната комисия, по-скоро представителите на ГЕРБ искат да иземат тези правомощия от касата, видно това е продължение на несъгласието и несъгласуването на това, кой ще управлява тези средства, управителя или подуправителя. Даже виждаме, че тази година подуправителя беше изведен да се избира от парламента, нещо, което до момента не беше така. Тоест тези две длъжности, управител и подуправител, които са от различни политически сили, се приравняват като правомощия, след като не се знае кой е ръководителя. Тоест не управителя на касата избира своя подуправител, а го избира парламент. Тоест двете длъжности са на еднакво подчинение.
Според мен това е продължение на разправията, кой да управлява средствата, и то става дума за управлението на много голями суми при обществените поръчки. Как би могла да се нареди цялата картина в момента? Очаквате ли да се намеси тук вече и здравния министър? Знам ли? Какво следва тук? Не бих очаквала някаква намеса. Въпреки че след тежките скандали, които видяхме, имаме подуправител, който е избран. Беше избран подуправител. Според мен всичко това ще бъде като чудо за три дена. Отново ще се разберат. Буря в чаша вода. Според мен, да, буря в чаша вода. Според мен бюджета на здравната каса ще се приеме и няма опасност от това, което академик Денков... Да, по начина, по който Денков отправи политически атаката към ГЕРБ и ДПС, Борисов заяви, че този бюджет ще се гласува. Разбира се, че ще се гласува. Имат условия за тези обществени поръчки. Да видим там какво обаче ще бъде взето като решение. А хубаво е да се дадат и отговори на въпросите, свързани с това. Нещо знаят ли, че нещо нередно се е случило с обществени поръчки? В смисъл да се сподели на обществеността. Защо те настояват тези обществени поръчки да останат? Аз за това ви казвам, че самия факт, че там се консумират страшно много средства, да, и че има установени факти на такова драстично различие в цените на един и същи медикамент в различните болнични лечебни заведения, в това, че се откриват звена за химиотерапия в редица болници, говори, че отново се акцентира върху печалбата, и то не по най-почтения начин, отколкото върху задоволяването с медикаменти на най-тежко болните. Грозна е тази история, защото тя буди подозрение у всички, че става дума не за качествено и в обществен интерес управление на тези средства, а за тяхното разпределение и кой ще ги разпределя. Станимир Хасърджиев идва вече при нас от Националната пациентска организация. Много се радвам, че успяхте, господин Хасърджиев, поне на финала на нашия разговор, в последните минути да се присъедините, за да може да чуем какво пък виждат пациентските организации, първо, в парите за здраве за до година, и второ, в тези всички политически скандали, които станаха част от здравната ни система, съобразно. Тоест, здравето е политика в голям смисъл. Има нужда в някаква степен да бъде и да се взимат политически решения. Обаче, може би, сега имаме превес на политика, пък хората и пациентите имат нужда от здравеопазване и здравни грижи. Така е. Здравейте. Здравейте. Извинете се, трафика е, да кажем на нашите зрители. Да кажем на зрителите, че всъщност таксито не дойде сутринта. А, така. Но, слава Богу, нещата се случват. За гражданите е изключително важно, в крайна сметка, да има политики. И в здравеопазването е хубаво да имат такива политики. Там политика не е мръсна дума, а напротив, добра дума е, стигат да знаят политиците как да я правят тази политика. Виждаме като че ли в този бюджет някакви стъпки в посока профилактика, но за сега те са много, много вяли. Смятам аз, не са достатъчни така, че да подсигурят и да гарантират на гражданите тази профилактика, от която имаме нужда. За съжаление, не виждаме сериозни постъпления за решаване на проблемите с болничната помощ, с размера на здравната вноска, с бюджета като цяло, който е така сравнително нисък и малък спрямо другите европейски държави. Колкото и да ни обясняват, че много пари се дават, всъщност сравнено с средния процент в Европа и с парите, които се дават в другите европейски държави, дори тези от Източна Европа, е много малък нашия бюджет. Още нещо преди да върна думата на доктор Виткова, защото стигнахме до темата, свързана с обществените поръчки на онколекарствата. Там вие какво знаете? Със сигурност имате членове в организацията, които се борят с онкологични заболявания и имат нужда от скъпо лечение. Всъщност това са най-скъпите терапии. Така е. Какво е положението и защо обществените поръчки в момента са на фокуса? Наистина не става въпрос за толкова много пари, които да скарат и народните представители с фокус кой да разпределя и кой да провежда тези обществени поръчки. За много пари става въпрос. Няма какво да се лъжим. Макар да парите в България да са сравнително малко спрямо другите европейски държави. За България са огромни, да, суми. Да. Здравеопазването ни е скъпо. То около 10 милиарда, мисля, че вече на годишна база се изчислява да бъде целият пазар на здравеопазването. Разбирате какви огромни интереси има там. Но
търговете винаги са били пречка пред българските пациенти. И то защото, когато в България се прави търг, той се прави за да се спестят пари, а не за да се купят лекарства. Когато се прави търг, той се прави по правилата на търговете за краставици, не и за тези на лекарства. Ето, оттам е големия проблем. Когато започнем да гледаме на лекарствата не като стока, а като на животоспасяващ продукт, който трябва да бъде, необходимите количества трябва да бъдат при пациента и при лекаря, когато е необходимо, в такова количество, колкото е необходимо, то тогава търговете ще имат някакъв смисъл. В момента те са едно ограничително звено за подсигуряването на достъп. По-скоро искам да ми кажете кратко, има ли тема кой да провежда обществените поръчки в пациентските организации? НЗОК или Здравното министерство? Защото политиците позиционират точно този фокус. Кой точно да ги провежда тези обществени поръчки? В Националната пациентска организация следиме процесите от много отдавна. Министерството на здравеопазването имаше тази възможност да провежда търгове преди около 10 години. И там търговете общо следто се проваляха. Ежегодно се провалят в момента поради малкото търгове. Поради каква причина? Малко търгове има Министерството в момента да прави, например за ХИВ лекарствата. Да. Всяка година липсват. Всяка година се бавят, всяка година някой обжалва, всяка година не са готови на време, всяка година нямало пари, всяка година нещо се случва. И когато става въпрос за едно такова заболяване като ХИВ, което отдавна вече е лечимо по цял свят, а тук в България липсват лекарства, да. и дето се казва, както казва народа, зорлям се заразява народа. Аз не виждам каква роля има Министерството на здравеопазването да прави търгове. За къде повече? Добре. Доктор Виткова, ако искате, добавете по темата за търговете, обществените поръчки, но и за по отношение на бюджета, дали така имате допирни точки с визията на пациентските организации за това какъв бюджет и какви пари за здраве ни се предлагат за до година? По отношение на бюджета като цяло, като имаме предвид, че някъде 45-48% от общия бюджет за здравеопазване от джоба на пациента. И след като публичните разходи тази година, 2024-та, са 8 милиона, представете си, че още толкова са от джоба на пациента. За какъв размер на бюджета говорим? Колкото до разпределението на бюджета, наистина е добре и някои неща добре се предлагат. Въпросът е, че за тези предложения да увеличим средствата за профилактика, да увеличим средствата за извънболнична помощ, няма ясно разписани политики точно какво ще се случи в профилактиката. Ние виждаме късната диагноза при всички онкологични заболявания в България, което ясно говори, че ние нямаме никаква ефективна профилактика. Какво ще направим с рака? Това зависи обаче първо и от самите нас, дали населението всъщност ходи. Така е, но когато на населението му се предложи една ясна програма, която бъде артикулирана медийно, то няма как да не го възприеме. Какво ще направим с рака на шийката на матката? Кой ще прави тази профилактика? Джипитата ли? Или ще дадем достъп до акушер-гинеколози? Какво ще правим с карцинома на стомашно-чревния тракт? И маса други такива профилактични програми, които трябваше преди бюджета да са готови и да е ясно, че ние с тези средства, че сме договорили средства, които са достатъчни за дейностите, които сме планирали. Ние не сме планирали нищо. Има едни средства, които тепърва ще мислим как да бъдат оползотворявани. И затова разправията стига до това кой персонално ще разпределя парите, а не как те ще бъдат ефективно оползотворени. Тъжна история. Или болничната помощ 3 милиарда и половина. Рязък скок също на парите и там. Тоест, ние пак хем няма да строим нови болници, нови дейности, хем парите ги увеличаваме. Какво? Тоест, стигаме до извода или поне аз слушайки ви, че то пари има, обаче не знаем какво ще ги... Не е разписано какво харчим. Ще ги правим. Лошо ги харчим. Да. Това съм напълно съгласна с доктор Хасарджиев. И това е темата, която трябва да се обсъжда. Как ще ги харчим? И наистина бюджетната комисия е по-в час с възраженията, които прави за приемането на бюджета, отколкото здравната комисия. Защото аз не смятам, че... След като не позволяваме касата да прави търговете, какво ние се съмняваме, че касата може да направи едни почтени търгове, така ли? Ясно, нека да се признае това. Тоест, отново става дума за персонален проблем, не за обществен проблем. Финал, уважаеми гости, финално изречение, доктор Хасарджиев. Така е, лошо харчим парите, зле се структурира въобще цялото здравеопазване. Аз не виждам посоки в насока това да се промени. Например, болничната система да се превърне в една модерна, извънболнична и профилактична система, вместо да правим болници, в които да просто да констатираме заболявания. Така че не виждам никакви стъпки в тази посока, за жалост. Благодаря ви много. Няма да правя никакъв коментар. Уважаеми зрители, оставям изводите на вас.
Единственото, в което се надяваме следващата ни среща да е с поне малка оптимистична нотка в това, което ще наблюдаваме през следващите месеци в здравната ни система. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Отиваме към новините, водещите теми от днешния ден. Гледаме и слушаме сега 10 часа и 4 минути.